Вече сме в Сърбия и пътуваме към Ниш, Белград, след това в Хърватия влизаме за малко и Босна, град Яйце. Въглехидратна диета, защото много ще катерим. Няма се търкаляме, но не се катерим до вечера. Всичко яде. Река Сава между хърватска граница и Босна. Няколко думи за видеото. Само един момент. Значи, минахме Сърбия, Хърватска. и сега сме пред границата на Хърватия с Босна и чакаме, се надяваме да минем по-бързо. Марина, ти нещо кажеш ли? Да, ще бързаме да видим водопада. Ще бързаме. Добре. Чао за сега. Момичета. Да, предах ще ми покажа водопада на снимки. Да, харесват ме. И на живо са добре. Да. Ю. Какво става, колега? Колега Бонд, малец голям хладилник. Ни за малко извън тук. Май ще откараме вечерата в кухнята, ми се струва. Гледай, какъв телевизор голям. Пак ли си ти? Пак съм аз. Все съм аз. Добре. Бани туалетни ще гледаме или няма? Няма банята? Къде се пуска тази лампа тук? Пускава работа. Здравей! Добре дошъл в Яйце. Се върнем през Венеция за по-напреко. Така, вече е сутрин и ще тръгваме. Да бъда естествен влогър се опитвам да бъда, ама нещо не ми се получава. Колежка, ти не пиеш нещо? 7 часа е почти, групата трябва вече да се събира в Яйце. Добро утро на групата! Ще са сладки. Без пето закъсняваш.
Напротив, готов съм. Я ли направя една снимка, Марина? Ами той е на видео, ама ще ти направи сега, само секунда. Ето кафеят е малко мрачно. И сега ще направим една снимка. Добре, хора, събрахме се. Сега тук ще тръгнем и ще спрем на някоя бензиностанция да заредим. Bulgarian Group. Пътуваме към началната точка за изкачване на връх Троглав. Групата е много ведра, бодра, голям купоне в колата. Не можем да се надприказваме, един върху друг говорим. Ехо! И така, нямаме търпение да сложим раниците и да катерим върха. Какво е това, църква? Храм? Манастир? Катедрала? След 400 метра на кръговото движение вземете втория изход. И най-накрая взехме да го доближаваме този връх, поне за сега с колата. И скоро ще започваме прехода. Връх Троглав. 1900 и няколко метра беше, няма 2000 метра. Да видя дали сме всички. Тук вече трябва да е само пътечка. Да, тук си вече само пътечка. Веселата част ли беше? Да, като надявам се малко да започне. И после пак, и вечерта пак весела част. Колко такова, после унази тя вече се не Вече да, макар че гледам наблизо с тях бяха Тук почва хубава пътечка. Горе за да проблесва все повече. Тук вече сме на 1450 метра някъде. Остава около още 500 метра денивелация за много кратко разстояние. И наклона става сериозен. Ще се позабавляваме нагоре. Тук вече за първи път се открива уникалния пейзаж. По салфетките.
Ето го амфитеатъра. Може да изиграем някакъв драматизъм тук. Много готино. Не знам, сигурно. Той да не е затворен. Или поне залостен. Може би още го правят. Щупили му стъклото. Още няма нищо вътре. Ти не си адекватен любов и стана зле, пак си питаш. Нищо не си адекватен любов и стана зле, пак си питаш. Нищо де. Малко е после след. Дремна ли си? Добър. Ви от Хърватия ли сте? Харватия съм. Ние сме от Босна. Вие откъде? От Босна. От Босна. Добра среща в такъв случай. Второто връща трябва да е, нали? По-нататък е, не. Това е Троглав. Ами не май. Той ли бе? Той бе. Там има само колова. Ага. Мислех да и до там, само че не знаех дали няма да минаваме от там. Значи това е върха. Да. А що не се вижда морето, не мога да разбера. Иначе там мина. А трябваше ли? Еми да, там трябва да е. Ще да е красиво да го видим. Да, тук какво виждаме? Някакво река, езеро, не знам. Къде? Тук е, малко е. В далечината. Водна площа. Да. И как се отразява област. Уха! Скалният венец. Уникален. И много отвесен. Тук имаме поне от 6-7 метра до нивата, е сигурно. Там, да, ма това е Троглав. Да. Колко са много. Те доста припъват. Добро утро! Значи тази ти си като един виден инфлуенсър. Решил съм да правя видео на цялото пътешествие, ама ще е примерно до ноември ще го сгубявам. Гъца свободен. Както за Словения беше. Ма дали ще успея, не знам. Между другото, отзади имаше доста интересни преходчета на тази планина тук отзади. Тя не е много висока. Обаче то едно ли е? Да, кое е по-напред. Някакво венско колело има надолу. Да, аз още вчера го гледах. Боже май. Номер 3 българи. Номер 2 българи. Честит празник, българи! Тераската. Да. Добро утро. И стигнате преминение. Какъв празник? Сега четеш съобщението.
Сега бързаме да хванем ферибота, защото магистралата беше затворена, тунела един беше затворен и се наложи да минем по обиколен път, което ни отне повече време. И сега имаме 3 минути шанс да хванем катамарана, следващия след 1 час майче. И групата е бегаческа вече, не е пешеходна. Гледай как бързо. Има закуски някаква. Там ще е. Обаче, дали... Стари град, този е към Стари град. Ами няма ли хлар? Може би да се свели глава. Или само Стари град? Имам печен, няма пише. Ама аз ме съмнява, че може и той да е. Защото там не изглеждат някакви лодки или са фериботи. Я да ходя да питам аз там. Ще ходя да питам да видя дали там. Нашето приключение продължава с ето този, може би, катамаран, огромен, с който ще отпътуваме до остров Хвар. Изпуснахме на Косъм в 11 часа по-ранния ферибот, но каквото такова. Кое? И ти ли ще правиш видео? Не знам, що смисъл, че тази фирма беше с ефтиния катамаран. И от други бяха. Окей. Как се лови риба директно от готвача в ресторанта. Стърва е. Хвърлят хляб вътре, рибите се плуват. Главно съм крас. Ужасно.
Аз се чудя какво му е задушало, пък то било гащите. Карай без гащи. Тук тази стаечка отворена ли? Има вътре. Виж, Свети Юре, 6 часа и 10. Другия връх Вошач, близо 4 часа. Има ли го нашия тук? Ние връх нямаме, А, само обиколка. ага. Не трябва да плашиш животните, Краси. Какво е? Не се изпълвай пред камерата. Притесних се. Е та готина улица. Тогава ни тройка не мала покачала. Че там bola jednotka, dvojka bola, dvojka bola byta skaleta, ne? Že dvojka bola byta skaleta, trojka...
Улица Дон Петра. Državno odvjetništvo uložilo prigovor je А това е целта да подарат. za konzervno prijavljeno Ona nekad ono šarla. Ма сигурно. Вечерни залези на Макарска на фона на остров Брач. Брач ли беше? Много красиво стана. Тези изпуснах хубавите снимки в театрина надолу. Мале, не са много красиво стана. Това живо изглежда още по-интересно. Та вечер ще пробваме ли венското колело? Така. А лодката с това? И двете. Хи-хи. Едно прехоченощно? Всичко.